Нека си го кажем. Колко добре изглеждам на тази снимка. Хаштаг no filter, хаштаг real me, хаштаг woke up like this. Но... Само да си редактирам носа. Дали да не го оправя наистина? Животът ми е прекрасен, обожавам го. Living my best life, разбира се. Но... Виж неговото стори. Виж къде е бил. Дали не пропускам нещо? пропускам всичко. Можеш да бъдеш по-добър. Като мен. Лайковете дори не ме интересуват. Но... си трия поста, ако не са достатъчно. Колко са достатъчно? Кажи ми, моля те. Good vibes only, човек. Само вдъхновявам, само окуражавам, само успявам. Но и забравям. Че има много чувства и понякога те са негативни. Като всеки от нас. Нека си го кажем. Токсичната позитивност е проблем. Тя ограничава, принуждава и най-вече обезличава. Но ти определяш посоката на своя живот. Винаги следвай огъня огъня в в себе себе си. си.